Добре дошли, скъпи гости! Добре дошли, приятели! Да забравим за малко книгите и тетрадките, да потънем във вълшебството на коледните празници, да научим нещо ново, да разкажем нещо старо. Може би ще ви разсмеем, даже и ще ви попеем. Дано на вас ви е приятно, гости ви за нас сте знатни! Ненадейно на небето, в тази съща нощ огрява чудната звезда комета, хубава, лъчисто бяла. И оставили книжата учените, букви стари, и на Бог подир звездата тръгнали с скъпи дари. И звездата чудно бяла, както Господ Бог и казал, без денем да залязва, над една кошара спряла. Влезли вътре мъдреците и сред агънцата бели, с ореол на кадреците, малкият Христос виден. Sim.
възбъдник. На другия ден пепелта се разпръсква и с нивите, за да е богата реколта. Коледният празник продължава с коледуване. То започва след полунощ, коледарите си избират водач в стани. Те обхождат домовете, като пеят коледарски песни за здраве и плодородие, а стопаните ги даряват с сушени плодове, кравайчета и други лакомства. Селското клепало утре ще удари рано да посрещне младите коледари. Да, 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 да
Сега един час с нещо чудово, както съм казала.